И ето, добър ден отново, драги белински зрители. Виждате цялата белинска група на път за плажа. Ето Джорджи води групата, Маринелчето, Жоржи, Мишо и всички останали. Както винаги групата е попълнена с едно попълнение от Пловдив и Карлово. Така, намираме се в Палманова. Една от английските зони на острова, на път за плажа. Всъщност ние сме за плаж, другите предполагам на сватба, облеки не са много добри, дали за някакви критерии. В момента, което виждате, това са задните части на групата, на всеки един от групата. И така, нека да продължим да видим други от забележителностите на Палма де Майорка. Ето вече сме на плажната ивица, на едно от залечета в Палманова. Това, което виждате, са всички богати английски дичурлига с бащите си. Както видите, живота тук не е много така приятен. Постоянно на това слънце, постоянно изложен на неговите вредни лъчи, радиация и тем подобни. Вижте, толкова е лошо, че някои момичета чак се побъркат и забравят да свалят, да си сложат сутените. Така. Това, както казахме, е едно от малките заливчета на Палманова. Господине, хванете малко водещи на предаването. Да, много ви благодаря. Това е. Значи това е едно от малките заливчета. От дясната ви страна на вас се намират другите два залива в Палманова. Добре, а тук виждаме една група белински туристи, нека да обърнем малко внимание на тях. На едната група белински туристи, моля... Добър ден! Добър ден! Добър ден! Момичето говори български, ако че се намираме в испанска земя. Откъде сте вие? От България. От България. Къде по-точно България? Бяла Русенско. Бяла Русенско. Аз лично казвам, че това не е България. Бяла е България, няма нищо общо с бяла. Но това е лично мое мнение. Много благодаря. Как се казвате вие? Цветанка. Цветанка. Момичето се казва Цветанка. Цветанка, вие имате ли си приятел? Имам и на Нобил. Нобил, това означава интимен приятел, с който правите някои неща. Така, откъде е приятел ви, Цветанка? От Карлово. От Карлово. Добре, благодаря. Какво съвпадение? Аз съм от Карлово. Ето тук едно младо хубаво момиче. Do you speak English? No. Sprechen Sie Deutsch? No. Usted habla castellano. Esta señora, bueno, es que говори някакъв непознат за мен език, сеньорита, да, то да вие сеньорита. Айде, не си те. Така, вие откъде сте? От Бяла. От Бяла, мишта е също от Бяла. И вие сте тук сама или? С семейството си. Семейството, имате деца? Деца не е все още не. И не мисля да имам скоро. Да, не иска да имате деца, момичето, просто, но все пак с приятела, с... Не съм казала, че не мисля да имам скоро. Момичето не иска да има скоро деца. Така, и тук сте? Какво? Работя. Вие работите тук? Да. Това означава, че и живеете тук? Живеем. Браво на вас, така. Госпожа с вас ли? Да, Excusez-moi, madame, excusez-moi. Кажете, господине. Добър ден. Добър ден. Вижте, ние сме качили, се намираме в България днес, просто такова едно впечатление оставям, или по-точно в Бяла. Вашите впечатления, вие също да разкажете нещо за вас, нещо за мен? Да, за вас. Какво трябва да разкажа за мен? Каквото смятате, че е необходимо да се получи като информация за нашите телезрители в България. По-точно в Бяла искаш да кажете? Не, нещо лично за вас, как намирате живота тук в... в Майорка? В Майорка, да. Живота в Майорка е прекрасен, но при едно условие, когато имаш много пари. Нямаш ли ги, ти си оставаш просто един роб. Работя за хората с много пари. Вие лично успяхте ли да го направите, след като продължавате да живеете тук? Дали съм успяла да направя? За живота в Майорка, понеже живеете тук, това означава, че вие имате пари, нали? Не, живея, понеже нямам друга възможност. Понеже в България не може да се живее, просто е невъзможно да се живее, поне за в момента, да се прогресира, имам в предвид. Затова съм все още в Майорка.
Да. Аз лично бих казал, че България, да, в България невъзможно да се живее, но вижте, в Бяла, да, там може да се живее. Там винаги се намира нещо, от което да изкарате нещо, друго нещо. Извинете, вие били ли сте в Бяла? Аз ли? Много съм чувал за нея. Чувал съм. Обаче не сте ходили, нали? Не, госпожо, просто винаги съм се стремял да си купа газова маска, за да мога да влезна да дишам спокойно въздуха, обаче все не ми оставаха средства, разбирате ли? в Бяла, в Русе. Тук госпожа ще понамеква нещо. Информацията ви значи не е точна, господин. Възможно е, госпожа, възможно. Госпожа, вие казахте преди малко нещо. Ще може ли така? Ще може. Казахте нещо преди малко за газови маски. Ще са в Русе. В Руси ги продават, а Бяла ги използват. Но Но окей. газта, която идва от Румъния и вече в момента е спряна, ви за там говорихте, но не идват до Бяла. Значи гъзта, която идва от Румъния, вече е спряна. Вижте, предполагам, че така. Възможно ли да ме поканете мене В Бяла е много чист въздуха. Чист е въздуха в Бяла. Браво. И вие как го видяхте чистия въздух? Бая, нали там си живях? Благодаря. Нека да погледнем и другите туристи. Чакай, тио. Ето тук сме с един господин, вижте какъв външен вид, какъв аспект има. Откъде сте, господин? Говоря на български, макар че ви трябва да говоря на белински. Вие откъде сте? На Беленски. На белински говоря, момчето. Така, Джорджи, просто преди малко запознах, ми каза името. Вашите впечатления от Палма де Майорка, сеньор? Добре. Добре впечатление има. Това всъщност какво означава? Означава, долу горе ми харесва. Значи долу-горе му харесва на момчето. Какво ви липсва тук? Ако идваш от Бяла напротив, ти харесва. Тук лоша реклама на Бяла в момента. Няма нищо. И нещо, което не ви харесва в Палма де Майорка? Големия трафик. Голям трафик на коли. Много коли. Вижте, понеже знам, че господина току-що от липсата на пари си купих една чисто нова кола и знам, че е много лошо, когато караш чисто нова кола и някакъв папунек с изтъркано BMW майната натиска отзад. Това лично го знам от собствен опит. Нека тук да видим госпожата до младия господин. Репортажа малко, че много сuma в него да чуя. Конята, ще си го дрежим. Да. Добър ден, госпожо. Добър ден. Вие откъде сте? От Бяла. От Бяла. И вие също от Бяла? Да. Вие целият рейс ли пристигнахте от Бяла? Цета е последната от рейса вече. Последната от рейса. И така, впечатленията ви тук от Бяла през деня? Било много шумно. Много шумно, нали? Много. Много коли Много коли? и много наудрени отстрани. Затова човек не трябва да си купува нова кола тук, нали? Да не е Идем такова. горе по улицата всичките поогънати. Иначе как смятате, бихте ли могла да живеете тук? Да, може. Шофьорите много. Бихте опитала спокойно. Да. Това от Бяла нямате страх от нищо, Не, Нямате страх от нищо. не сме решителни. Вие сте решителни, това го знам и аз. Добре. Айде да идем тук младия господин оттатък с раничката. Господине, къде отивате, господине? Добър ден! Дал Бог дърво. Дал Бог добро иска момчето, дърво иска. Ще те потърсим на си, моето момче. Вие откъде сте, млади господине? От Иван Вазов. От Иван Вазов е момчето. Това е родното село на Иван Вазов. Нали? Така. Вие как сте тук? На почивка, на екскурзия? На почивка. На почивка. Да. И в кой хотел сте отседнали? Петър Казлачев. Хотел Петър Калачев, 3 звезди. Пълно обслужване с падащи такова на туалетната чиния. Така, колко време смятате да остане тук, млади господини? До края на това лято. До края на лятото. Аз бих казал, че бихме закатили малко периода на оставане. Така, и харесва ли в Палма де Майорка? Не. Не ви харесва. И какво правите тук? Нищо. Нищо не правите тук. Работим се. Работи момчето, казах, че ще на екскурзия, доколкото спомням. Екскурзия с работа. Всъщност момчето не е тръгнало на екскурзия, а е тръгнало на скурзия. Така да го разбираме? Добре. Това е, драги зрители. Чакай, Мишок. Бенаки, тио. Ела тук. Ето виждате в момента, това е сцената на нашия филм Бягащия белински пич. Едно интервю с млади господине. Ела тук, малко ще ви заведем на плажа. Само 3 кратки въпроса. Вие откъде сте? От Бяла. От Бяла. Така, като гледам аспекта, приличате ми на американски билибое.
Какво? С тази шапча, така американски билибой означава мъжки от така момче, разбираш ли, отворен. Що мислите? Що мисля така, нали? Така, и на тебе какво не ти харесва Палма? Харесва ми. Онова далечината виждаш ли го къде е? Да. Хвани и това. Много бързо. Добре, айде да прекъсваме предаването. Една снимка с бъдещият такова беденски жител е патрониран в Палма де Майорка. Така, благодаря ви. Ще се видим пак. Пайс, уважаеми зрители, продължаваме нашето интервю от пейката на Палма де Майорка в Палма Нова. В момента виждате един господин, който току-що каза, че не е от град Бяла. Така, откъде сте, млади господине? Ами и по този въпрос може да се спори. Някой казва от Карлово, други от Габрово, от Габрово. Габровиц. И какво правите тук, млади господине? Малко на екскурзия, така напред-назад по плажа. Общо взето това е. А всъщност, вие сте на почивка тук? На почивка, естествено. Колко време смятате да останете още? Месец-два, докато свършат парите. Чии пари? Видиш. С изработените, моите. Млади господин и работи. Къде работи, млади господини? Това е за сега не мога да кажа, просто забранено в мисъл. Момчето работи върху себе си, стана ясно на нашите зрители, нали? Работи върху себе си. Вашите писане от Палма Нова? Сега за първи път идваме на Палма Нова, иначе бива. Малко няма скали да се скача, ама бива иначе. Две думи, няма габровските чукари, няма къде да се качи момчето да поскача, да се хвърли от камък, да се спъне в камък и тем подобни. Добре, благодаря, млади господин, нека прекъснем нашето интервю. Цеци, аз се дръпни сега. Тони, погледни към мен. Чакай, Тио, чакай. Не сваляй да снимам. Гого, пречиш ми, Гого. Тони, погледни към мен. Да дръж така, напри някоя стойка. Супер! Сега, се случи отзад. Ето това момчета е Бенгън. Бенгън! Дамата се обърнете към мене сега. Джордж, вземите с това. Снимаме стая. Снимаме стая. Погледни сега, Джорджи. Не шарих да ме се. Ама е не тъс позърка. Напред да иде. Дай, Гоше. Къде снимате? Снимай ли нещо много? Айде, баща и син. Чакай. Тягай да снимам. Фотоапарат. Каква красавица. Кто? Прегърнете се ли? Защо? Hallo, liebe Gäste aus Bella. Haben Sie mich erkannt?